С новия закон като цяло той е транспониран от европейски директиви и България по този начин въвежда европейско законодателство в нашата страна. Бяхме натоварени с доста по-големи отговорности и той е много по-взискателен като критерий спрямо стария закон. Това, което спомена господин Табаков, има задължително прелицензиране на всички екоорганизации с крайен срок 30 декември 2012 година. И за да може да си прелицензираме, едно от условията беше действително 1 милион лева банкова гаранция, задължително минимално обхванато 500 000 души население с контейнери и имам предвид система за разделно събиране, но не само контейнери, но и реално работещи сортиращи инсталации, които могат да поемат целият отпадък от тези контейнери. Това е новото, което като изискване е заложено. Този 1 милион лева банкова гаранция служи като гаранция пред МОСВ, че ако ние не си изпълняваме заложените критерии в нашия лиценз, автоматично се усвоява този 1 милион лева. Новото, което също нас накасае, е, че закона предвижда чрез обществена поръчка да се направи независим одит на екоорганизациите и фирмите, които пускат на пазара опаковани стоки. Това е новия момент, който до сега не сме доказвали. И това значи, че ние, освен от одита, който подлежим до сега, ще имаме един независим одит, избран чрез обществена поръчка, който одит, тези независими аудитори ще проверяват всички екоорганизации и ще проверяват също рециклиращи фирми, дали действително рециклират количества, които ние им предаваме за рециклиране. Също така ще проверяват и фирмите, които пускат на пазара отпадъци от опаковки, дали коректно отчитат тези количества, защото се получава така един така малко неточна информация. Екоорганизациите отчитаме около 300 000 тона опаковки, а действително считаме, че опаковките са повече. Значи, може би, някаква част от тях не се отчитат или някаква част идват в силата икономика. Това е реалността. Също така, новия закон регламентира от 1 януари 2013 година всички търговски обекти, административни обекти, промишлени обекти задължително да правят разделно събиране на отпадъци от хартия, пластмаса, метал и стъкло. В тази връзка аз искам да заявя, че Екобулпак, там където има сключени договори в градовете за разделно събиране, ние ще приемаме тези опаковки от тези обекти. Тоест, и това ще го правим съвсем безплатно, като наш ангажимент, като организация по оползотворяване. Това също е нов момент. Другото, което трябва също да се отбележи, че новия закон регламентира и отговорности на общините. До сега това не беше направено. Сега отговорност на кмета на общината е да организира системата за разделно събиране на отпадъци, като за тази цел той може да сключи договор с организация за оползотворяване или пък да се организира сам система за разделно събиране. Преди това не беше регламентирано и това често пътя пред нас създаваше проблеми за ангажираност на общините към системите за разделно събиране. Това считаме, че като добавка, че имат и общините цели за рециклиране на рециклируемите отпадъци, ще спомогне вече с тях съвместно да работим, да имаме взаимен интерес системите да работят, защото няма какво да заблуждаваме. Ако системите за разделно събиране работят в годините, България няма да може да се изпълняват целите за рециклиране. Просто това е обречено да стане. Вярвам, че е много трудно, но аз съм убеден, че с този закон, който е по подобие на немския, много така неща са взети положително от немския закон, считам, че това ще даде един нов тласък за подобряване работа на системите за разделно събиране. Факт е в момента, че има много слабости в системите. Факт е, че на места се компрометираха. Това е истина, ние също го осъзнаем. Също така считаме, че с прелицензирането на организациите вече ще останат на пазара организации по оползотворяване, които реално имат намерение да работят, защото има организации, които до сега бяха като организации, такива миниатюрни бутикови организации, които
основно целта им беше да заплащат заплати на своите служители. Считаме, че сега с тези строги критерии и независими одит, който ще се прави, това нещо ще се избегне. Това също има значение. Това е накратко. Ако някакви въпроси на ваше разположение. Можете ли да кажете колко са контейнерите, които обслужвате в София и колко жители е покрито население, специално за София? Ще само се представите. Добре, на Добрева, Радио София. БНР. В София ние имаме изключени договори за 10 района. Тези райони... Бихте ли ги градили, извинявайте? Районите са Банкя, Надежда, Лозенец, Красно село, Подуини, Надежда, Сердика. Някой ги пропускам. Може би някой пропуска момента. Този също Илиндия. Това са, да. 8, значи два пропускам след. Да, Екобоба сете ги имат. Просто я така по памет не мога да. Люлин не сте го никога не сте. Люлин